С развитието на технологиите и огромния напредък на инфраструктурния бранш, все повече отбори от големите европейски първенства обновиха стадионите си през последните години. Пример за това са Тотнъм, Реал Мадрид, Барселона и още десетки клубове. Кои обаче са 8-те най-големи стадиони в Европа? Останете до края на видеото, за да се запознаете с тях. Няколко познати и няколко не толкова попаднаха в тази класация. Преди да видим стадионите обаче, ви приканваме да се абонирате за канала и да ни последвате в социалните мрежи. Легендарният италиански стадион Сан Сиро, носещ още името Джузепе Меаца, е един от най-красивите и грандиозни стадиони на Стария континент. Стадионът е на внушителните 97 години, като официално отваря врати през септември 1926 година. През годините е реновиран няколко пъти, като за последно това се случи преди около 10 на години. Максималният му капацитет е 80 018 места, като в момента може да побере около 78 000 зрители. Стадион има 4 звезди от УЕФА, а на него се подвизават градските съперници Интер и Милан, както и някои от мачовете на италианския национален отбор. През години се заговори за построяването на нов стадион от страна на Милан, който да замени легендарния Сан Сиро, но дали това ще се случи, тепърва ще видим. Домът на Борусия Дортмунд, Сигнал Идуна парк, или както феновете го наричат стадион Вестфален, обира 81 365 места, като абсолютният рекорд по посетители е 83 000 души. С 4 звезди от УЕФА стадиона отваря врати през април 1974 година, като за последно са правени ремонтни дейности през 2006 година. Сигнал Идуна парк ще е един от домакините на Евро 2024, като на него ще се изиграят цели 6 срещи от първенството. Той беше един от домакините на световното първенство през 2006 година. Определено е едно от бижутата на немското строителство. На 6-то място ще обърнем внимание на легендарния Стад Дю Франс. Домът на петлите отваря врати през януари 1998 година, като също има 4 звезди от УЕФА. Той побира невероятните 81 400 зрители. Освен националния отбор по футбол, на него играе и националния отбор по ръгби на Франция, а освен това през годините са се провели десетки концерти на световно известни музиканти, сред които Мадона, AC/DC и Eminem. Стад Дю Франс е известен също и с един от най-шумните като децибели фенове. Определено се струва да се посети, за да изпитате магията. На 5-то място виждаме един по-малко познат стадион за футболните запалянковци, а именно стадион Туикенъм. Разположен в югозападен Лондон, стадионът помещава националния отбор по ръгби на Англия и е отворен през далечната 1909 година. Местата му са внушителните 82 000, а както и Стад Дю Франс, така и английския стадион е домакин на много концерти през години. На няколко пъти е бил и домакин на световното по ръгби, като това се е случило през 1991, 1998, 2015, а предстои да хоства първенството и през следващата година. На 4-то място също виждаме стадион, който основно приема ръгби двубой, а именно тези на ирландския национален отбор. Също така приема и малко известния спорт, наречен галски футбол, който не е особено популярен извън Ирландия, силно наподобяващ именно ръгбито. Крок Парк се намира в столицата Дъблин и помещава 82 300 правостоящи зрители. Отворен е преди невероятните 140 години, а именно през 1884 година. За последно е бил реновиран преди цели 20 години. През 2012 поставя рекорд по зрители, когато 83 761 души посещават ръгби двубоя между отборите на Харли Куинс и Сарицини. На 3-то място пък виждаме един изключително разпознаваем стадион. Домът на Реал Мадрид, Сантьяго Бернабеу, побира 83 186 зрители, като едва преди 4 месеца бе реновиран напълно, а капацитетът му беше увеличен. Отворен през декември 1947, Бернабеу определено е един от най-легендарните стадиони в света. Бил е домакин на Европейското първенство през 1964, както и на световното през 1982. С 4 звезди от УЕФА, той е един от най-модерните стадиони, които можете да посетите. През 1956 година поставя невероятен рекорд по посещаемост, когато 129 690 зрители посещават двубоя между Реал Мадрид и Милан. Ако сте на визита в Мадрид, определено се струва да посетите и стадиона. Второ място заема един от най-легендарните стадиони в света, а именно Уембли, побиращ помрачителните 90 652 зрители. Разположеният в Лондон стадион е дом на един от най-паметните мачове в историята на футбола. Отворен преди едва 17 години, през 2007 Уембли е домакин на националния отбор по футбол, а освен това на много финали в Шампионската лига, като тази годишния финал между Реал Мадрид и Борусия Дортмунд ще се проведе именно тук. Освен това, мачовете от решителната фаза на FA Cup, Купата на лигата, както и плейофите за влизане във Висшата лига се играят на Уембли.
Поставя рекорд по посещаемост на концерт през 2017, когато 98 000 зрители наблюдават концерт на Адел. И така стигнахме до най-големия стадион в Европа. Домът на Барселона, Камп Ноу, ще побира безумните 105 000 зрители след реновациите, които текат в момента. Това се очаква да се случи през 2026, когато ще бъде отново отворен за футболни срещи. Камп Ноу е един от най-внушителните и легендарни стадиони в света, като е отворен през далечната 1957 година. Домакин е на световното първенство през 1982, а рекордът по посещаемост е през 1986 година, когато Барселона приема Ювентус в мач от четвъртфиналната фаза на Шампионска лига, когато 120 000 зрители посещават стадионът, разположен в Каталуния. И така, след обиколката на най-големите стадиони в Европа, ви питаме дали ви харесват подобен тип видеа и какво още искате да видите в нашия канал. Освен това, напишете и вашия любим стадион в Европа или света. Ако ви е харесало видеото, може да цъкнете един лайк и да се абонирате.